Добре дошли отново в канала Airsoft маняци, филмаджи, командоси, барети и всякакви подобни фенове на нашето хоби. Този път играем Denarii, който е свързан с залагането на бомбата. Трябва да пазим флагът 15 минути на определена позиция, след което можем да заложим бомбата. Този път се намирам на Ghost Town Arena. Беше една невероятна игра, изпълнена с различни спорни ситуации, които ще оставя на вас да видите и да обсъдите долу в коментарите. Но няма да ви губя повече времето и нека директно да скочим в екшена. След като тези играчи бяха изчистени, се оказа, че няма никой, който да пази центъра на картата. Чудесна възможност да се заложа и да издебна няколко неочакващи вражески играча, които си мислят, че са в безопасност. След като покемпих и се замразих в храстите, реших, че е време да се раздвижа. Видях, че имам приятелски сили отдясно и видях, че враговете са пред мен, но може би бяха малко по-далече, отколкото моята реплика позволяваше. Малко помощ или какво да сява майката освен? Изтеглиха се отляво надясно. След като не получих приятелската подкрепа отдясно, както се надявах, реших, че просто ще пострелям по лошите и докъдето стигнат топчетата. Да, както се предполагаше, вражески играчи бяха минали от мое ляво и ме изчистиха гръб. Няма значение, връщаме се обратно в битката с бесния командос Скаридата. Ако някой от вас не го знаят, той се казва Иван Тотев и се занимава с екстремна фотография. Винаги може да го четнете във Facebook. Иван Тотев, екстрим фотографи. Виждам те, не знаеш? Веднага вясно. Е, тук в това помещение, фали една граната. Имаш и тапи за уши. Добре. И ето тук виждате моята невероятна техника за отвличане на вниманието на врага, а именно като просто му досаждам. Не се разсейвай, аз съм тука. Скарида, дебна ъгъла! Няма как, той беше застанал тази страна, където ще те прихване. Ето кръгно е, защото има отворени флагоци. Моята невероятна физика и нечовешка сила ми позволиха да дигна Скаридата на една ръка и той да се кръчи за покрива. В нито един момент не изпитах чувството, че тялото ми ще се счупи и ще умра там в преспите. Браво, ударен!
И след видимо Тук трябва да лошо сменя взето принципа. решение от мен, се върнах обратно Отивам на добре. същата позиция, за да си отмъстя. Чисто при нас. Но нашите съотборници бяха поизчистили тази позиция доста добре и сега единственото, което оставаше, беше да бутнем хълмът, който се намираше срещу тази сграда, да държим знамето 15 минути и след това да видим дали ще можем да заложим бомбата. И ето след безпроблемното завземане на хълма, без абсолютно никаква вражеска съпротива, сложихме знамето Свой вляво! и започнахме да чакаме. Предай се! Къде го фърлих тоя пълнител, бе? Бате, в газали ми влезна, бе! Баси майката. Той има агресия в него. За тези, които се чудат, проверихме в газа, не е там. Точно там е къде стреляш. Добре. Не, ти трябва да го убиеш. Че се намокрих. Аз. Днес след дълго, след като таймерът изтече, решихме да се придвижиме към другата част на карта. Аз нямах идея на този етап къде се намира бомбата, но имах представа къде трябва да отиде и се бяхме запътили точно на там. Вътре е окей. След като отново смених позицията, застанах там, където очаквах врага да дойде, за да търси бомбата. Сега главната ми цел бе да им преча. Има нещо доста приятно в това да играеш в снега и да се насладиш просто на хубавата природа около тебе.
Да, минавай. След като поизчистих малко от враговете и видях, че от тук не минава никой, беше отново време да пробвам да им направя един лек флаг, за да видя кой къде е и дали просто ще мога да им разбия стила на игра. Добре, моите не стигат явно. Хайде, чао, момчета! Ако си бил ударен, извиняй. Не, ударен съм, Извинявай, не видях ръката, брате. Добре, мерси. Направих още една обиколка до същото място, само за да разбера. Играта е свършила, брат. Рунда, извинявай. Аз къде знам. Аз тук дебна вата, имам се заебати гангстера, викам никой няма, те са се скрили. Да, точно така. Играта бе свършила преди около 4-5 минути и аз се въргарах в снега да търся лоши. Надявам се това клипче да ви е харесало и се надявам да се срещам на терен и да се забавляваме, защото ендгейма е това.